да бъдеш професионален щастливец е да, да си постигнал мечтата си, да работиш това, което си мечтал. Може и други неща да съм мечтал, но една от големите беше да съм на сцена, да играя, да пея, да изиграя някой, който никога няма да бъда. И в този смисъл имах този шанс. Всъщност артистът гради у себе си една увереност. И тази увереност е нещото, което трябва да се предава. То не е толкова увереност сляпа, а себедоверие. Че има средства физически, познава се до толкова, че да може нещо да, да предаде на младите от това. Облегни се на тази си страна или ползвай тези си качества, довери се на еди кои си свои качества. Това е откритието ми в последните години и професионалното щастие се отклони в тази посока. Живей с немечтани мечти, стигни непристъпния бряг, носи непосилната мъка, срази несразимия враг. Моето детство е прекрасно, но аз не съм чисто варненец, както си пиша в биографията, защото аз съм роден във Варна, но цялото си така ранно детство до близо 6 годишна възраст съм прекарал в Смолян. По това време моите родители, които са направили такъв избор да отидат като млади специалисти в Смолян и да завлекат децата си, бяха млади, щастливи, влюбени и всъщност моят спомен е от едно много хубаво прекарано време. Сега не съм мечтал да стана точно оперен певец. От един момент нататък се влюбих в това изкуство покрай кариерата на моя роднина, известния варненски тенор, български тенор Арсений Арсов. Но до тогава си мечтах да бъда много различни неща. И въпреки това, все пак съм 7 години съм измъчвал една цигулка, пял съм в хора на варненските момчета, което може би е в посоката на професионалната реализация, защото тогава усетих сериозността на тази работа. Тогава се появи тази възможност да кандидатствам в музикално училище със специалността класическо пеене. И във Бога да влезнеш без страх за божествена цел, своя път, ако следваш до край, ако следваш без мир. Първият спектакъл в оперната къща, който съм гледал във Варненска опера, като зрител, като малък, беше по стечение на обстоятелствата оперетен спектакъл. Сега, това е хубавата Елена, която съвсем не е обикновена оперета, това е една много сериозна комична опера, но така ли иначе беше в жанра на оперетата, нещо, което може да се е оказало и предопределящо за моят път житейски. Забавен е този епизод, но така ли иначе си спомняме ни изключителни певци. Това помня. Певческото присъствие, магията на сцената, разбира се, те непрекъснато сменящи се по най-невероятен начин картини и няколко много силни присъствия, с които в последствие се срещнах в живота. Самата хубава Елена беше голямата Мари Крикорян. Ролята на Калхас тогава беше моя бъдещ учител Георги Койчев. Когато харесах операта и почнах да ходя на всеки спектакъл на Арсений Арсов във Варна, тръгнах на частни уроци по пеене при една легенда на град Варна и не само на Варна, Веселина Зафирова, която е учител на Калуди Калудов, на Арсений, на Светлана Иванова, с която след това играх на много по сцената. Бях ориентиран, че образованието минава през музикална академия или през някаква така сериозна музикална база, която на мен ми липсваше. Независимо, че съм свирил на цигулка като дете, все пак съвсем друга посока трябва да се задълбочат познанията. Я
кандидатствах в София първо и забавно беше, че останах първи под чертата. Не си спомням някакво напрежение, колкото си спомням запознанствата си с бъдещите си колеги и вече ги свързвам с това кой как се реализира в последствие и с, разбира се, с моите педагози. Това беше моята среща с прекрасната Рени Бръмбарова, на която дължа много в своя живот. Рени Бръмбарова не те учи само на пеене. Реално Рени е наш учител житейски, изцяло форматира и насочва отношението ти към този вид труд. Да се доверяваме не на фантазии, на мечти, а на реалните си постижения. Аз да се влека и да се моля след нея, но така е, той е напаст, която Купидон ми е изпратил. Павел Граджиков е едно от тези големи комплименти на съдбата, които съм получил, да се срещна с него. Аз се запознах с него доста преди да кандидатствам в академия като зрител в залата на сцената. Във Варна идваше на гастроли и очарованието му беше факт, нали, за мен. После, като дете, аз изпомням едни телевизионни поредици, които той водеше, музикално-образователни в Българска национална телевизия и този глас в главата ми, и той ще остане като образа на Мари Крикориан до края на живота ми. Павел поемаше всички курсове. В първи курс преподаваше една теоретична дисциплина, мисля, че и още я преподава. Въведение в сценичното изкуство, след което се избира клас. Любовта е добър дух, любовта подъл дявол, най-злият ангел в света. Моят дебют, би го нарекал професионален дебют, е в годините на моето следване още. В операта Орфей на Монтеверди. Това сега е барокова опера, не е класически оперен репертуар от този, който сега е наложен по сцените. Общо взето това беше първа постановка за България, ако не греша и единствена. Това е една от най-мащабните роли въобще писани в оперната литература, независимо, че не става въпрос за широко теситурна вокална трудност. И в този смисъл аз се чувствах прекрасно, защото ми се даде възможност да плувам на широко. Освен Павел, там срещнах, позволявам се да го наричам така, всичките му студенти го наричаме с малко име, се срещнах и с госпожа Калина Богоева. Тогава мисля, че беше директор на Арабеск, но така или иначе тя работи пластиката на това представление. Като всеки артист оперен, аз съм мечтал за класическа оперна кариера. Но много често се случва така, че, както казва една преподавателка в академията, професор Попова, не ние избираме жанра, а жанра избира нас. В този смисъл сега човека, който ме заведе на сцената и ме качи в този жанр, ме лансира, си е моя професор Павел Граджиков. Той ме представи на Светозар Донев, тогава директор, професор Донев. Аз го познавах, разбира се, от академията, но не съм бил в неговия клас и не сме имали преки впечатления.
Падо Гърджиков ме заведе в тази своя постановка да ме прослушат за една от главните роли. Един каскаден субект в пиесата Великата неизвестна на Франц фон Супе. Вокалната задача беше така претенциозна, респектираща за млад певец. С голямо удоволствие се гмурнах. Така попаднах между колеги, които също голямо доверие ми гласуваха и си намерих нова среда. И в края на сезона, на този първи мой сезон там, професор Донев ми се обади по телефона във Варна вече и ме покани да стана член на трупата. Ела в Варажди, ухай ми рози танцев я, ухай наша сми и твой този свят. Когато влезнах в театъра, от големите имена на театъра, все още Донка Шишманова играеше, Анелия Шуманова играеше, Люси Чешмеджиева, Теодора Георгиева, Зорка Димитрова се появяваха само в роли. Кеми Балтаджиева също. От мъжете само Стоян Димитров, Свилен Тонев. А това бяха артистите, които заварих. Не заварих нито Веско Дамянов, нито Хрисан Бачваров, нито Видин Даскалов. Видин идваше също като гост. Тоест аз с Видин съм се срещал в провинцията, но в театъра вече той не беше, не фигурираше. Лили Кисьова също идваха като гости. Моето поколение в музикалния театър безспорно промени профила на артистите. Но за това не мисля, че заслугата имаме конкретно ние. По-скоро професор Донев, който ни беше събрал. Той ни беше подбрал. Събрал и доста дълго време, над 10 години, разчиташе на едни и същи артисти. Което може би ограничавало други да влизат по това време, но не мисля, че някой, който се появяваше ярък и много талантлив, той го пропускаше. Тоест на неговия професионализъм, или да го наречем инстинкт към този жанр, той беше подбрал трупата и в този смисъл я задържа доста дълго време в такъв вид. Веселата вдовица и Прилепът са и Чардаша, тези три бисера на оперетното изкуство, са основните пиеси, които съм играл аз в моя творчески път на сцената на музикалния театър и общо взето и цяла България, когато съм канен за тези представления. Не бих казал, че това са ролите, които се чувствам, че съм се изявил най-добре. Има роли други, които в различни периоди са били, може би, по-профилиращи за мен. Първо, те са били срещи с друг начин на мислене, различен от това, което професора като основен главен режисьор беше създал като стандарт. Но моите срещи с други режисьори и в страни от основната линия на театъра са много важни. Безспорно трябва да спомена първата роля, в която добих самочувствие като актьор. Това беше в Кабаре на Джон Кандър с режисьор Николай Борисов, наш колега, който беше и актьор, и режисьор в театъра. Постановката на Исус Христос суперзвезда, първата в България, си беше на професор Донев, който всъщност беше първият радетел, да го нарека, на Уебър в България. И професор Донев тогава всъщност направи първите постановки на Йосиф и неговата фантастична пъстра дреха, преведена на български, иначе на английски е Amazing Technicolor Dreamcoat. Прави и Евита за първи път, прави Мис Сайгон за първи път в България. Той опита тогава за първи път да вкара голямата бродуейска, мюзикълна форма, уест-ендска и бродуейска в България. В България мюзикъла все още не е заел своето място,
но се правят едни такива пионерски усилия периодично. Но тогава професорът беше се заел с това поколение, нали, артисти. Една дълга серия от така опити в формата на, големия мюзикъл. И така се случи, така попаднах в каста на Исус Христос. Успях някакси да се отърса от тия актьорски, как да кажа, антагонизми, вътрешни междуособици и да се потопя в ролята. Затова помагаха много хора. И помня, че и Хари Аничкин много ни помага. Помня, че диригента Игор Богданов тогава много успя да ни зарази с цялата игра, но главно професора и може би от гледна точка сега, като съм и награждаван и харесван в тази роля, съм добил самочувствие. Но това така или иначе е една много трудна задача. Кажете ми номер, без име съм аз. За мен забравете, ще стана на прах. Наградата, която получаваме за 2002 година за изпълнително оперно-оперетно мюзикално творчество в България, с награда на Съюз на музикалните дейци, музикалните и танцови дейци в България, Министерството на културата и тогава радио FM Класик, което мисля, че сега вече не се казва точно така. Наградата, която получих, беше и за Веселата вдовица, и за Исус Христос. Първият носител на тази награда е Гена Димитрова. После Дарина Такова, Христина Ангелакова, Румен Дойков, Стефка Минева и изведнъж Марчо Апостолов. Това е забавното в моята история. Друга такава среща е срещата с професор Митков. Клетка за сестрички, но той кръста клетка за пеперуди, за да бъде по-консумируемо заглавието. Защото пък оригиналното заглавие на мюзикъла е, кажа, фоль, клетка за луди, но в този смисъл луди, побъркани, пошторели, травестити, в този смисъл. Запомнете, уау, по-големи няма други признати, тук отватирани, мистър Мистофелис. Той тих, той на цвята екран, от походу опашния връх, мъква под всяка врата, от трапеца ти спира духа. Мюзикъл и оперетата са два музикално-сценични жанра, които са основани на драматични сцени, пеене, музикални сцени с пеене, танц и пластика и така нататък, но те са различни в своята естетическа концепция. Мюзикъл е много повече театър, а оперетата е много повече музика и забавление. Оперетата е основана на комичното и романтичното в изкуството, в оперно, в музикално-сценичното изкуство, докато мюзикъла залага много повече на драмата. Реално в мюзикъла динамиката, пулсацията имат много по-голямо значение. Ставането на нещата едновременно, отколкото в оперетата, където все пак острието на целта е съвсем в друга посока. Там целта е да забавляваш, да умилиш, да развълнуваш средствата на музиката, а не да докараш някакъв съспенс, както в мюзикъла се гони. Гони се действие като живо, да се постигне каквото в театъра имаме. В театъра не сме ограничени времево, а в мюзикъла плюс това сме ограничени и времево, но фантазията работи по посока на някаква кинематографичност, на някаква многоплановост, разширяване, стесняване на гледната точка.
поканиха ме в Музикална академия, декана на вокален факултет професор Исаков, ме покани да стана асистент по дисциплината основи на сценичното поведение на професор доктор на изкуствознанието Цонка Великова, която на мене ми е била преподавател, и една такава среща след 25 години беше изключително отрезвяваща и заземяваща с моя професор. Реално аз от нея се заразих и сега много се харесвам тази задача, работата с млади хора по освояването на сценичната условност и сценичното пространство. Срещите с млади хора са нещо неповторимо. То не е като да си родител, а е по-различно. Всеки се интересува от тая неяснота сцената, тая магия сцената, театъра, всеки го привлича. После винаги ще има хора, които вярват, че са много талантливи. И когато им се дава тази възможност, е прекрасно, че могат да се задълбочат в нея, да изследват и евентуално да станат професионалисти. Und verhofft in den Salon. Meine Damen, meine Herren, oh pardon, oh pardon. Имах възможността и продължавам да имам да се срещам с извън моя театър трупите музикалните в България, които слава Богу също съществуват. Всъщност пял съм във всички държавни опери на България, музикално-културни институти. И срещата с колегите там наистина е едно апдейтване. Като добиеш някаква рутина, тогава вече си имаш инструментариума, съпротивителните сили да се пробваш и на други места. И в този смисъл вече с тия някакви средства, които си добил, да не ги наричаме щампи, но някакви вътрешна увереност, срещата с други колеги и с тяхната степен на развитие до този момент е много така градивна. Случи се да работя реално във всички театри. Аз много се гордея с това, че съм играл премиерни спектакли във всички български театри, оперни. И в Стара Загора, в Русе, в Пловдив, в Бургас, в Варна. В Бургас попаднах на колеги, които по-малко се съмняваха в мене и повече ми се доверяваха. И не искам да пропусна да благодаря на Сашо Текилиев, който по-настоящем е директор на Бургас, с който сме колеги от академията още, за възможностите, които ми даде. Тъй като той ми подари сега, преди 2 години, една от най-хубавите роли в моя живот, една от най-сериозните срещи с оперетната, да наречем, или мюзикъл на драматургията, тъй като заглавието, което имам предвид, е точно на границата между оперета и мюзикъл при оформянето въобще на мюзикълния жанр в Америка се ражда произведението Целониме Кейт на Кол Портер, този музикален гений, който открих заедно с тази постановка. Там се срещнах и с прекрасната Желка Табакова, с която се познаваме също от много години като хореограф, с колегите от бургаския състав и с моята колежка, моя партньор, най-верен в живота, Еделина Кънева. Произведението е някакъв жалон в развитието на жанра. То е по-скоро оперета, обаче джаз оперета, ако мога да я нарека, и директно с единия крак в жанра на мюзикъла. Това е един театър в театъра, един спектакъл в спектакъл, една лична история на фона на една гениална пиеса, която се готви да се поставя в една трупа и се запознаваш с такава сериозна драматургия, че се чувстваш просто, че има шанс да ти се случи това.
Вълненията на моя герой се експонират върху преживяванията на останалите. Това е шанс. От там нататък имаше безкрайно доверие от страна на Сашо. Аз мисля, че един режисьор, ако иска да постигне нещо с актьор, трябва да спре се съмнява в него. Просто да му се довери до безкрай. Целият състав на Бургаска опера в онова лято, 19-та година, когато го правихме, беше в такава вибрация. Всички се просто се раздаваха безкрайно. Живота на актьора е труден, но той си научава цената. Знае защо му е труден. Знае какво си плаща с трудностите. Тези мигове на щастие, както ги е формулирал Уебър в едно свое произведение, са безценни. И трудностите са най-ниската цена за това, което получаваш на сцената. От енергийния обмен с колеги и с публика. Това е смисълът.